Днес си говорих с един мой познат как в живота няма рецепти и това, което при някой е проработило по даден начин, дори той да сподели стъпките едно, две, три, направи това, това и това, може тези стъпки да не проработят по същия начин при някой друг човек. И затова забелязвам колко е важно да може човек да има вяра първо в себе си, да чува своя вътрешен глас и да може да върви своя път с тази увереност, че той сам спътва нещата. Разбира се, може да се допита до някой, но винаги той си взима неговите решения и той върви по своя път с тази увереност, че спътва нещата, които са му важни и върви своя истински автентичен път. Виждам много хора, които се опитват да вървят по някакви рецепти, схеми, направи това, онова. При много малко от тях проработват тези неща. И днешното послание от Акашовите записи гласи да може да бъдем истински себе си, автентични и без този страх, че ще направим нещо грешно или без този страх, че това, което усещам в момента, това, което ми казва моята интуиция, вътрешният ми глас е нещо погрешно или как ще се бъда възприета, как ще ме видят хората отстрани, ако аз следвам себе си и това на тях, примерно, не им харесва. Или ако аз следвам себе си и това моя път изглежда странен в другите, в очите на другите. Въпросът е вие да знаете, че това е вашия път, да го вървите и много от нещата, които и аз с мои познати виждам, споделяме, обсъждаме някакви неща, но много голяма част от нашата комуникация, от обмена на енергия не е в думите, не е в това какво си казваме, а е по-скоро в енергията и в присъствието. Затова не се опитвайте да интелектуализирате неща. Дори някой път, ако не можете нещо да си го обясните по ментален начин и да го облечете в думи, това е окей. И има неща, които ние ги чувстваме, усещаме дълбоко в нас, в тялото. И тези неща, те не могат да бъдат рационализирани и това е хубавото. Не всичко трябва да бъде обяснено, рационализирано и бъдете себе си. И вървете вашия път с любов, с радост и лекота. Благодаря.